Монолои, Небраска, градът с един жител. От 2004 година насам градът има само един жител. Тази жена се казва Елзи Айлер. Монолои е официално регистриран град, а не туристическа атракция. Елзи е едновременно кмет, градски съвет, секретар и касиер. Тя провежда избори, в които гласува сама. Елзи събира градските данъци и ги плаща на себе си. Градът има официален бюджет, макар и минимален. В Монолои има улични лампи, които тя поддържа чрез данъците. По закон градът трябва да има библиотека. Монолои има библиотека с над 5000 книги. Елзи е и библиотекарят. Тя притежава и управлява единствения бар в града. Барът служи и като магазин, и като място за срещи. Хора от съседни градове идват специално в Монолои заради бара. В града има празни къщи и стари сгради. Някога Монолои е имал училище и повече жители. С времето хората напускат или умират. След смъртта на съпруга и през 2004 година, Елзи остава сама. Тя отказва да напусне града, защото това е нейният дом. Монолои продължава да съществува юридически благодарение на нея. Всяка година Елзи подава официални документи към щата Небраска. Градът е тих, но не е изоставен. Монолои е пример, че един човек може да поддържа цял град. Монолои е град, в който има улици, закони и демокрация, но само един човек. Последвай за още.